Здравейте! Ние от Floor Decor сме вече 10 години на пазара и имаме една единствена цел, а тя е да превръщаме къщите в дом. В нашите магазини ще намерите сериозна гама от продукти. Като фирма, която държи на качеството, Floor Decor е официален вносител на полските врати Еркадо. Те се отличават с високо качество и сериозен избор на цветова гама. Нашите врати се произвеждат в над 40 цвята и могат да се изработят за всеки дом до сантиметър. Освен тях, в нашите магазини може да намерите и мебели на полския производител Vox. Освен с врати, ние от Floor Decor сме тясно специализирани с доставката и монтажа на полови настилки. В нашите модерни шоуруми ще намерите голямо изобилие от ламинирани паркети, трислойни паркети и SPC настилки. Всички тези продукти се доставят и монтират от нашите монтажници. Отделно от това, в магазините ще получите и качествена информация, коя настилка е най-подходяща за вашето жилище. С цел да предложим повече решения за дома, ние от Floor Decor през миналата година станахме официален представител на полските мебели Vox. Те се отличават с високо качество, функционалност и доста нестандартни решения. Мебелите могат да бъдат изработени в цветове по избор на клиента, а меката мебел, която предлагаме, може да бъде доставена в над 220 тапицерии.